На вашето внимание златен пръстен с тегло 2,57 грама. Сграден в центъра голям жълт аметист с размери 10 на 8 мм и тегло 2,54 карата. В изящна композиция около него са инкрустирани 6 жълти сапфира с общо тегло 0,36 карата на специалната бижутиви цена. Редкият и изключително красив скъпоценен камък жълт аметист е с майсторска шлифовка в овална форма и е вграден в нежна златна конструкция. Дизайнът е класически, а съчетанието на златото с скъпоценните камъни е съвършено. Насладете се на нежността и естествената красота на този пръстен. Жълтото сияние на редките за този цвят аметист и сапфири. Това ви предлага бижутиви от своята впечатляваща колекция златни бижута на изключителната бижутиви цена. 6 жълти сапфира с общо тегло 0,36 карата и голям жълт аметист с размери 10 на 8 мм ще красят вашата ръка. Ще подчертават вашият елегантен стил. Това бижу е подходящо за всяко време и туалет. Непринуденост и свежест. Прекрасно украшение за всяка нежна дамска ръка. Златен пръстен с тегло 2,57 грама. Украсен с голям жълт аметист с слънчевите си отблясъци сред блестящото обкръжение на 6 жълти сапфира. Общото тегло на скъпоценните камъни е 2,9 карата. Това е Бижутиви, единственият телевизионен магазин за бижута. Златен пръстен с тегло 2,57 грама и редкият жълт аметист в обкръжението на 6 жълти сапфира с общо тегло на скъпоценните камъни 2,9 карата. На тази невероятна цена. Непринуденост и свежест. Желано украшение за всяка жена. Нежност, красота, елегантност. Това не е само бижу. Това е една завладяваща малка златна пластика. Изящно съчетание на злато и истински скъпоценни камъни. Бижутиви ви предлага още един шанс да притежавате красив и впечатляващ пръстен с тегло 2,57 грама. Украсен с един жълт аметист с тегло 2,57 карата сред нежното сияние на 6 жълти сапфира. Общото тегло на скъпоценните камъни е 2,9 карата. На тази изключителна бижутиви цена. Обадете ми се!